corona. Dios mío. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието и от корицата на този клип, днес ще правим мод ревю на герой, който аз не съм толкова запознат, защото не съм гледал анимацията или анимето, не съм сигурен какво беше, мисля, че беше аниме. Не ме убивайте! Сега ще разбереш. Та преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още мод ревюта, срушете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че и днес от 18.00 съм на жива Facebook страницата ми, където ще започнем с The Forest, с Жушка. Много странно, нали? Другото, което е, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпка в OZONBG. А сега е време да покажем на вас и на Бай Монстъра днешният мод. Така, идваме тук. И активираме господин... Да, знаеш, че ще е този и не съм го гледал аниме. Гоку, не си го гледал? Не. Значи аниме, правилно съм познал. Е, да, едно от най-известни. Знаеш ли кое ми е странното? Погледни му бицепсите, брат. Това мисля, че ако съм слушал правилно, това е някаква форма, дето отключва... Няма значение. Не, наистина не мога ти кажа. Ми не знам, изглежда ми като импланти и са изкуствени. Виж. Аз само съм учил гласа, той мисля, че е нещо на 12 или на колко. Това е на 12! Не съм сигурен, не съм сигурен, има гласкът на 12 годишен. Олене майко. Тъм, днес ще разгледаме този мод. Първото нещо, което искам да ви покажа е скока. Той реално няма скока, има летене. Директно, щом го натиснем, лети. Или типо наистина много странен и дървен начин. Така, ако искаме да се засилим, натискаме шифта веднъж. И минава във форма, да не казвам супермен. Каква. Не супермен. Това е едно плюс 17 нещо, което си представям как влиза буквално по този начин. И ако натиснем шифта още веднъж, айде, минаваме в още по-интересна форма. Ето тази. Все едно се мятаме. Така. Нещо много яко, което Гоку може, е да хваща който и да било предмет. И тъй като видях, че има самолет наоколо, директно отивам и го хващам. Ето така. И да те блъскаш него явно. След което цъкам F1, за да си направя курицата, която вие сте видяли, че държа самолет. Надявам се да се получи, де, ако не ще го мисля. Айде, мятай. И сега, монстре, на къде да го изстрелям? Към мейсбенка. Не към мейсбенка, искам арената да отсъдиш. Арената? Ето арената е по-лесна. От тук, не. Хвърлям. Няма да я оцелиш. Той изчезна. Уа, той си продължи! Явно е много мощен, чай да го хвана пак. Трябва по-отниско, иначе ще... Да, трябва по-близо. Аз мога и да го купи, ако искам. Не, чакай. Не, арената, наистина е твърде голяма. Я оцели моста. Я, чак имам идея, накарай го да мине под моста, да си увлече самолет и да мине под моста. Това не мисля, че е възможно. Стой. Нещо тънко и дълго. Еми, да, има едно нещо тънко и дълго в тази игра. Не избенка. Стой. Ей така, от тук... Да, брат, ти бебеш ти изстрел напред, ако искаш. Пак ще го въде. What? Окей, този е супер самолет, Аджия. Супер пилот. Да. А, но той умира. Това добре, сериозно мина през мейсбенка, но се разбива в тая сграда. А моля, хвана цепелин. Чакай. Мога. Добре. Ти си вътре. Това ми кеф. Ами... Може да реално... ще кажа, че е по-бърз от нормалното. Да хвана някой на разходка така. Чакай. Моля да го пусна на... Ей, тука. Между другото, рекомендета няколко дена преди да ме викнеш за този клип и беше излязал точно за този мод рекомендет клип. И усещах, че ще, ако казваш аниме, че ще или този, или на Наруто нещо. Ето, пуснах го! Излетя си! Окей, така. Връщаме се в града. Не можеш да кацаш. Няма ли по-бърза скорост на това нещо? Това е адски бързо, повярвай ми. Ама това, което знам за анимето е, че този може да гръмне планета с ръката си.
Тук ми показва нещо, това е престъпник! Това е престъпник! Не би го! Застреляй го, направи му нещо. Чакай, започваме! Така, нека ми покажи първата атака, тя е някакъв си бластер! А, който... това е супер, този направо си е Iron Man, човек. Не. Чакай, защо бия? Не натискам нищо! Добре, има лазера на Iron Man и лети като супер. А това защо ми го показва? Това е от другия мод на... А... Защо полицаите не ме стрелят мен? Аз съм добър! Ей, това е престъпника! Добре, беше престъпника. Приключи курса. Така. Обикновената атака с един клик е тази. Но! Ако задържа... И двете ръце се чарджват. И след това мога да изстрелям супер много бластери. Яба. Аз обаче, докато тествах мода, намерих нещо, което е по-интересно. Ако почна да спамя с мишката, гледай какво става. Това, което става, вече се бива дискорда. Буквално спамя супер много топчици. Така. Знам, че ако май го задържиш много, ще направиш гигантска топка. Ми, чакай, това е от другите специалните атаки. Нека се отдалечим обаче, че имаме полиция. Имаме и обикновена атака, която е с юмруци. Не, щупи мотора му, бе. Бау! Не съм го. Чакай, е това мога да го... Огъна, май. Стой! Щупи лампа. Тук имало тенис корт, моля? Сега ли е разбрах? Да. Тук почва онлайна. Това е първото нещо, което виждаш като почва като сцената за онлайна. Смятай колко съм гледал. Добре бе, що не мога да му огъна задната част? Той го педаш отпред. Не, че е гръмнал. Гръмналите неща не се смачкат още повече. Па, така ли? Ще убиеш някой, да не, така е. За малко, аз мога да го изтупам и така. Али... Кефи ме как тази имаше пари от банския си обаче. О, кацах върху колата! И умря! И я уби, да. Ето сега вече я изкривих, чакай. Я се разкарайте, гадни куки, искам да видя как изкривих оная кола. Така, о, майко! Въй! И това ми е само от едно настъпване. Гледайте! What? Това е брутално. Не само аз се надявам в GTA 6 да не гърмат колите, а просто да се преебават от всякъде. Точно. Добре! Започваме с различните атаки. Това, което беше до сега, беше K.I. Blast. След което имаме Генки Дама. Това звучи много странно, Генки Дама. Я да го видим какво представлява, така. Уху! Направи, бе! Ми, не знам, някаква унищожителна топка пуснах, която остави и седи по улицата. И... Баящета на нас я, гледай. Това ми изглежда как някакво слънце, брат. Да. Само, че продължава да се движи по земята и по някое време изчезва. И мога да се засиля супер много преди да го изстрелям. Едно нещо знам, като пускаш тези топки, тежко забива споделения екран. После имаме Камехама е Каме... Какво? Камеха, така се казва. Това Камеха, Каме... Какво? Я пак? Не, това му Хамеха, нещо такова е. То го казва, докато го призовава, така че нека чуем. Да, я му чуя. Ето за този глас ти говорех, слушай се. Чули го? Да, чух го. Уау. Абе, реално не беше чак толкова детски глас. Обаче... И реално изстрелва същата топка, само че доста по-силна ми се струва. Я! Да, защото... Ще го оцеля ли? Отключа седно я зарежда. Той стреля само надолу. Що тъй, бе? Или само това, което фокусира. Я да видим. Айде стреляй. Да. Да, само това, което фокусира. Уан Боста го спаси. Не мога да повярвам. Бум! Хараде. Той път го пръснах. Добре, стана на с дърма. И последна атака. Деструкто диск. Който реално представлява като черна дупка, по-скоро бяла дупка, сега ще видите, която изстрелва от ръцете си. Да, знам. Гледай са, а какво стана, бе, нещо го изтървах. А така, завърти. И след това се разпръсква. И както виждаш, атакува и останалите. Всъщност този не атакува. Защо предния отскочи? Е, виж, този път отскочи. На мене ми изглежда все едно, просто изчезват. Друга опция на Goku е, че има телепорт. Задържате дясно копче, натискате Т
и се телепортираме мястото, което сме посочили. Мене ще ми е интересно да сложите примерно 1 милион точки живот и да пуснеш в мод Гоко и Хълк да се трепа плата да я пощита. Ами, аз като гледам, Гоко е безсмъртен, защото на Гоко не са му свалили нито едно кръв до сега. Ма, ти не си сложил мод за безкрайен живот. Не, не съм, а на Хълк, като правих ревю, на Хълк му сваляха кръв. Я да видя какви други атаки имаше. Той има няколко форми, мисля, че трябва да има някакъв начин да му направиш косата да свети в жълт. Я? Ами той имаме няколко различни, така че да я да видим този кой е. Ето го бе! Жълтия Гоко. И има някакъв електрошок около него, виждаш ли? Да, я служи SS3, това означава, че трябва да не е нацепената му версия. Кое? SS3 мисля, че трябва да му е нещо като най-нацепената версия. Добре, стой да видим следващата обаче, така? Бате, стой, че е гъча в момента и ми полепна по зъбите факърната закуска. И този изглежда същия и минаме към финалната версия. Този има повече толкова по него май. Я? Стана на лъв. Баси, този не се е постригвал 10 години. Брат, то това го боцка по задника, бе. Каква е тази дълга коса? Нали знаеш в аниметата, като се нацепят и косите им растат за 2 секунди само. Да, знам, да как става тази работа, това не мога да разбера. Погледни! Ами ама пръст, але! Това прилича на лъв така. Вече не е мяза малко на жълт Соник. Нали? Я. Ти се раз самолет. Не, го стрей. Ти си искам да се блъснеш него, да вие пощета. Да се блъсна. Да, но със сила, със скорост. Еми... Нищо. Я го хвани и го метни по земята отново. Чакай, мога да го изпердаша. Боц! О, така. О! Боц! Ами, предъши, удри. Чакай, ехе! Леле! Ще успе ли да оцеле? Не. Няма да оцеле, това беше. Ще кацне! О, да, човек, виж са. За малко! Я да се справи да забави самолета, поне това направи. И то доста го забави. Интересно ми е как изчезна купето. Остараха само крилата. Не знам, обаче този е много смешен, така става дълга коса. Оооо! Обаче май има повече сила, наистина. Директно ги взривява, брат. Мисля, че ще му меня отново. Камехато, мисля, че искам да видя Камехато. Камехато? Да, бъде, ще му викам нещо. Дълга си беше. Охо! Да, наистина, уменията са му останали по-силни, след като направихме трансформацията. Кво? Опа, че тунях жълтите, дед ги мяташ. Пробай всяко едно умение. Не това, не се. Я да задържа да изтрям... Лего е. Мали! Звер! Как се раздаде? Я да видиме... Бато, това няма как да не е разсекил. Макар и малко... Мали! Гледай, каква топка изтрягал! Гледай! Помниш ли преди какви малки петанца бяха? Гледай сега какво стана. А защо пода изглежда като счупено стъкло? Майко! Реално не знаех, че формата променя и силата. Защото аз и на други модове съм правил ревюта, но не съм включвал различните режими, защото мислих, че е се тая. Пускай. Чакай, аз не го задържах. Реално това си е същото. А задърж го, виж, че става по-голям и по-голям. Задържах го, то само се изстрелва. Ето, то само се изстрелва. Добре, явно това... А, не, виж, баунса 3 пъти. Е, той предното баунсваше. Да, ама един път. Така. Ама е, това е най-бруталното обаче, нещо. Да. Бега тука, полицай! Мали... А защо целият бластер отиде върху него? Защото беше насочил към него с мин. Мале, така и обаче доста по-бърз. Я гледай как се засили. Да, дори не мога да заредя текстурите. Представи си на мой компютър как ще. Леле, той забива, майко! Ами хора, до тук ще приключваме с днешното мод ревю, надявам се да ви е харесало. Ако имате идеи или предложения за следващото мод ревю, може да напишете долу в коментарите. Ако това ви е харесало, не забравяйте да сложите лайк бутон, да оставите по един коментар. И линк към канала на Монстър ще може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!